Не. Ето е Христинка. Там по-голям. Виж. Чакай сега да видим и пералнята, която всеки момент ще излети. И изобщо нищо не се вижда. Това са килимите, които носихме за пране и за тези трите букулка взеха 28 лева. Това ми е новото колело. Вижте колко старото го откраднаха и това най-новото. Едно. Доберман. Опа, забрал съм си ключовете, трябва сега да се върна. И са тука. Ето е и кухнята. Някакво бейнала. Тази перална ще излети след малко. Ето е спалнята. Бритни Спирс и аз цяла година тук спа. Ето личи си нали частта, защото моите матраци нещо са ми неудобни в моята стая. Сега включвам и да влизам навън. Ето, стълбите, цветята. Тая ладичка си до тук. Ето хора. Е там оная стълба, където лакирах 4-5 пъти. И той чучулюва там. Сега ще не го видим него. Значи дворчето, бавно, лека. Но тук имаме доматки. Здравей, чучулюво. Правя клипче да го изпратя на Леля ми да види двора. Ето го двора. Е там някога беше къщата. Е тук. Сега има праскови. На чичулюво пилетата. Цял ден само излизат. И кокошките. Ето го стария кокошарник. Виж тук. Ето ги новите пилета, където са. И къде оградата. А тук ще има барбекю. Ето там въгъла или е въгъл. Ето това са съседите, които не сме познавали до сега. Тук сигурно ще има киви на тая ограда. Това вчера преди 2 дни го розбихме с чучулюво, го разхвърляхме из целия двор. Ето и от тази страна как изглежда. Ето тук. Местенцето. И така, продължаваме нашия поход по старата пътечка, която вече не е толкова лесно да се минава от тук. Една смокиня. Нямаше така сме една смокиня. Штрак. Белис. Сега ще изям. Опа. Тук някога имахме доматки. Вече са от другата страна. Тук нищо няма в момента. Прасковата е много малка и много подпряна. В момента така жега, че не се издържа. Ето тухлите, те трябва да ги преберем с чучулюво, да ги сортираме. Ужас. Кога ли ще стане, кой знае. Ето това стълбата, където дядо ми я купи за 60 лева или 80 лева е тази стълба, където лакирах 3 пъти. Не, 2 пъти само. Извънта, там няма слизам. Ето тук, я да видим какво се вижда, аз като спа тука, никой не ме вижда. Ето ми е ладичката, която ще си изхвърля на буклука.
Ето и тук как изглежда. Това е новата ни колона, да. Ето. Направена, нагласена. Ето тук е стара, ето тук само нова. Тук вече няма дупки, такива работи, чичулево всичко е замазано. Някакви коли минават. Това е на Божидар новата кола. Да видим. Няма се види. Чимшира. Миската. И така. Айде сега на обратно. Штрък. Пералнята сигурно ви справа. Сега ще я проверим. Не, цял ще не нося това. И това е. Айде. Чао, чао.